such a герой. Този свят е твой. Сега ще ви кажа нещо интересно и ще видим белгийския пианист Даниел Верстапен заедно с големи наши имена. Ще изреда всички ние, Николина, Любо Киров, Калин Вельов, Дамян Йорданов, магическите гласове. Ще направят два грандиозни концерта в Пловдив и в Габрово. Това е нещо като мост между културата на България и Белгия. Как се подготвят звездите за тези концерти? Айде да видим сега. Здравейте! Какво се случва в тази репетиционна? В момента се подготвяме за концерта ни с тези великолепни музиканти за съвместните ни концерти в Пловдив и Габрово на 18 и 20 юни. И какво подготвяте за концерта? Една нова песен, която ще бъде специалната ни изненада. Хитовете на Любо и Нина, ще чуете и някои мои композиции от албума ми Reconnection. Това ни е първата репетиция заедно и много бързо успяхме да осъществим тази важна за музикантите връзка. Те наистина са невероятни артисти и аз съм изключително щастлив, че ме приеха толкова добре. Ние сме си винаги в такъв вид репетиционна, като в къщи, така че се чувстваме супер уютно и супер на мястото си. Удоволствие е, че Даниел ни покани като колаборация за много интересен проект. Няма как човек да не се съгласи, особено музиканти като нас, които умират за експерименти. Той е страхотен пианист и най-доброто от мен, от Николина и Калин, ще бъдат вплетени в една много специална програма, която се случи в Пловдив и в Габрово. Едни песни, които според мен много рядко може да чуете колаборации между мен и Нина, Николина, камо ли между Даниел Верстапен и нас двамата. Възродихме едни песни, които с нея много отдавна искахме да направим и тук е се оказа много, много добър момент да го направим. Така че ние също време и кипим от, как се казва, от емоцията, от емоция да се случи това нещо. Ще е много готин концерт и двата концерта ще бъдат много готини, защото акустичният момент в тях ще преобладава. Това е страхотно. Това е истинската музика за слушане, такава каквато излиза от музикантите без много допълнителни приставки, както се казва. Калин Вельов, с който работиме години наред, ще е нашия гръб в перкусиите, абсолютно на живо и акустично. Николина, безумен глас в най-добрия смисъл. В този проект интересната комбинация ще бъде това, че Даниел има класически бекграунд на пианист, докато тук сме комбинирани поп, фолклор, world music, перкусии и всъщност тази цялата спойка и комбинация ще бъде нещо много интересно и уникално, което ще покажем на 18 и 20 юни. Аранжираме и всъщност преработваме всичко, което Любо, Нина и Даниел са сътворили като музика, го преаранжираме в един нов вариант, полуакустичен. Даже днеска се смяхме, без да искаме, вижте ни, само ни погледнете. И забележете какво сме станали. Това се оказа, че без да се наговаряме, сме направили белгийския флаг. Белгийското знаме е черно, жълто и червено. Не знам за камера как изглежда обърнато или не, но се смяхме доста на това, като някакъв много, много интересен знак. Остава някой да дойде в бяло, зелено и червено, трябваше Калин да дойде, ще бъде супер всичко. Да, но може, аз мога всъщност да приканя всички, които ще дойдат в Пловдив в амфитеатъра на 18 юни, да се облекат в цветовете на българското знаме, за да посрещнем белгийското знаме. Какво искаш да кажеш с Reconnection? Reconnection is my, let's say... Това съм аз. Това е моята душа. Много обичам да се докосвам и свързвам с различни култури, а с България имам особено силна връзка. Любовта, това е душата и страстта на музиката. За мен е истинско удоволствие да свиря с музиканти от различни държави. Много искам публиката да почувства тази връзка между Белгия и България, която създаваме на сцената. Мисля, че от началото до края ще имат възможност да усетят тази силна емоция и прекрасния микс от поп, фолклор,
фолклор, както и те казаха. Вече разбирам малко български. Аз съм щастлив да бъда тук. Супер, и ние сме щастливи, че си тук. Искам нещо да кажа, че той пропусна да го каже. Ние в това цялата организация, която правихме от, може би, от една година, сме започнали да работим заедно, се роди една нова песен, която е в колаборация заедно с Даниел. Това е песента Райна. Тя е посветена на Райна Княгиня. И така, дори когато по неговата композиция, аз предложих тази песен да я колаборираме с неговите неща, му разказах, че песента се, така, тази песен ми хрумна и се оказа, че съдържанието на песента е посветено на Райна Княгиня и си помислих, че той ще се откаже заради прекалените детайли в това, че влизаш много надълбоко в историята на една страна или нещо такова. Напротив, той супер много се зарадва и каза, това още повече ми хареса и вече съм сигурен, че тази песен искам да направим заедно в песента Райна. Тя вече е абсолютно достъпна във всички дигитални музикални платформи. Може да я чуете. Той каза, че е важно да се събират, да разучават различните култури. Вие така като приятели, като се съберете в студио, за какво си говорите? Само за музика, за манджи, лични неща? Почти не говорим за музика. Според мен би било много нездраво да говорим само единствено за музика. Естествено, като всички нормални хора, говорим за личните си преживявания. Да, те са свързани с музиката, за това, че ние живеем чрез музиката, но като всички нормални хора си разказваме за, как се казва, нашите злободневни проблеми. Също така много глупости си говорим, но мисля, че сме професионалисти в това и това наистина носи една забава, която ние се смеем много, понеже се познаваме много отдавна и дори и тук така се посрещахме. Много мило ме посрещнаха и двамата ми приятели Любо и Калин заради роклята, ама вие сигурно вече това сте го забелязали. Не казвайте на какво приличам! На какво прилича роклята? Да, знаме! Тихо! Не ги питай! Дали, не ги питай! Не ги питай! Не, на какво прилича тази рокля? Не ги питай! Не, дъщеря ми гледаше едно детско на Капитан Немо, имаше една риба такава, много като балон надута, да. Точно това ми прилича. Да, това се. Така, Любо друго предложи. Лимон? Не, нещо някакъв кактус. Ако побългариме ли? Абе, не дей сега, не ги питаш много. Това са вече... Това е частта от глупостите. Това са глупостите. Той ти като ходиш по улицата и всеки мъж като те погледне вече има своята асоциация. Много е хубава роклята. Не искам повече, не трябва да говоря. Много е хубава роклята. Виж, виж очите. Аз по-хубава роклян рядко съм виждал. Така е, така рабал майдо. Вижте, най-хубаво, че Николина като запее, всички забравяме за роклята. Това е най-важното. Твоя братовчет е шампион от Формула 1, Макс Верстапен. А ти харесваш ли високите скорости? Do you like the speed? I always need to call myself down because... Да ви кажа честно, винаги, когато някой се вози при мен, започва да ми казва да намаля. Въобще, всички от фамилия Верстапен обичаме високите скорости, но в Белгия има много камери за контрол на скоростта и трябва да се съобразяваме и да сме внимателни. Освен това, в клипа Mira Connection всички могат да видят как шофирам аз. Обичате ли скоростта? Ами, обичаме скоростта, обичаме да гледаме други професионалисти как го правят. Не си позволяваме, защото аз не съм много добър шофьор, много се разсевам, затова в повечето случаи се возя. Но ако трябва да говорим за... Аз съм се возила при тебе. Не, кой знае какво. Това е кратки отговор. Бяхме на едно турне с Любо, мога да ви кажа, че той прави всичко друго, докато кара и най-малко как кара. В телевизия сме, бе. Ами, да, добре, айде, няма да кажа. Кара със скорост, определена по ограничение. Да, спазва всички, разбира се. Смееш се докато караш, защото имаш не толкова да кажа, заразителен смях. Не мога да кара не, ако искате. И той кара бързо и прави и той други неща. И едно от това е заради роклята. Връща ви за роклята. Връщам. Аз като моторист, сърфист и всякакъв велосипедист, който се спуска по войната, ми е трудно да се огранича на някой от превозните си средства в бавна скорост, но гледам да са велосипеди, на сърфа адреналин е много голям, защото тогава вятърът е блъска и ускорението го усещаш през природата, така че колата не е нещото, което ме вълнува толкова много с бърза скорост. Но винаги имате едно на ум, когато карате, сигурно съм в това.
Факт е, че ние музикантите много пътуваме. Пътуваме преди и след концерти и много пъти сме и уморени, пътуваме през нощта. Така че трябва да сме с много силен фокус върху това, което правим, да внимаваме. Така че смятам, че музикантите сме разумни шофьори, защото просто зависим от това нещо да стигнем и да се приберем от концерт. Точно така. Това зависи за всеки. Нека бъдем разумни шофьори. Да. Успех на тези два концерта. Сигурно съм, че ще е много хубаво и в Габрово, и в Пловдив. Mm-hmm. И да. Който може да отиде да ги види. Да, и аз да кажа, че роклята на Николина беше много добра. Нищо не разбират от рокли. Прекрасна беше. Да. И Калин. Много хубава рокли. Ама те какво ги ядат сега пък Любо и Калин за шофирането? Калин ходи с моторче на много места, така че... Скутърче. Аз, нали знаеш, че следват веселите дебати. Да, се кръвиш за любовта ще си говорим във връзката. Всичко, що ме на тая тема с тебе, всичко, което кажеш, което кажеш. Ама трябва и за, и против да имаш довод. Но, да. Трудно ще ми да извадят довод против любовта, когато ти си до мен, но ще опитам да намеря нещо. Е, намери нещо. То вярвам, че някои неща ти трудно ги намираш, но сега една реклама ще продължи. Важно, че ти ги намираш нещо.